ще даде автора на изложбата, която представих много кратко в началото, Иван Димитров. Той ще ви каже мъничко за своите изложби и след това ще направим почивка. Иване, кажи малко за тази изложба. Аз казах, че за първи път тук портрети се виждат. Добър вечер на всички. Както разбрахте, аз съм Иван Димитров. Автор съм на част от картини, защото гледам, че и друг автор има там. Основно рисувам пейзажи, но скоро някакво вдъхновение и хрумване имам да рисувам портрети. Специално Ванга ми е, няма нужда да пояснявам, че тя ще се лечи, ми е поръчка от един познат и тук бих казал, че определено тя ми позволи да рисувам, защото аз казах, че рисувам, тя ми позволи. Наистина тя ми позволи, за което и благодаря. Защото тя е много силна духовна личност и определено ни повлия, за да се получи този върх портрет. В принцип, едни картини не трябва да се обясняват. Те говорят сами за себе си. Но специално тук за тази картина бих искал да кажа няколко думи, тази с петте лица на тази възрастна жена. Това гледах една баба как говори по телевизията. Много ми хареса едното удовлетворено лице, много хубава мимика имаше. И я наснимах първо с фотоапарата и после си избрах няколко кадъра и реших тя да разкаже свои спомени от детството си. И така, ако се гледате между лицата, са направили едни миниатури. Тя, нали, разказва какво е, нали, неща, които си спомнят от своето детство, от своите младини. Нали, в средата е жътвата, как са женали житото и така нататък. Ако се гледате близо, ще го гледате. И така рисувам, и някакво мое такова има хрумване и вдъхновение да рисувам нощни пейзажи. Но това не значи, че стоя там без въобще да ги рисувам. Това са неща, които аз съм видял и съм снимал през деня, защото обикновено рисувам по снимки. Аз не мога, нямам време да седа там на място да рисувам. Които съм снимал през деня и после през нощта, т.е. представям си как бих изглеждали през нощта. Това е в Пирин един така, момент, такава разходка. А там е един нощен пейзаж, който изцяло е по въображение. Това е едно въображаемо място, едно хубаво село, в което двама хора, така, двама души, приятели, почерпени се прибират и се подкрепят по пътя. До тях стои едно куче и гледа странно, но дали трябва да отблизо да си видят нещата, не знам дали така няколко метра може да се забележат детайлите. И така общо взето рисувам това, което ме вдъхнови и което отвътре почувствам желание, че не искам да го нарисувам. Може да бъде пейзаж, някаква къща, обичам българското село, така да ходя да обикалям, да снимам и след това вече вкъщи. Като остана насаме за себе си, има време, обикновено това е вечер, късно или сутрин рано. Вече сядам да рисувам, което съм започнал и така нататък. Това е, ако ви имате някакви въпроси, ако нещо е интересно, благодаря, че пак имах възможност да участвам. Дай другата е, да. Да. Ами да, този човек го видях как на една спирка пушеше, така и много ми хареса и го успях да го изографисам и него. Да. Аз така, аз не ги избирам. Това е някакво вътрешно, да. Не е по избор, това е вдъхновение. Не всеки пейзаж може. Примерно това си мислих дали този тук с оградката, дали да го правя през нощта, обаче по-ефектно си беше да си е през деня. Не всичко става за нощен пейзаж, от моето усещане, нали? А като имаме няколко работи, които са, примерно тази, която е нощната там с пияниците, да ги наречем, същата картина имаме и дневен вариант, само че тя е съвсем по съвсем различен начин изглежда. Къщите, дърветата, всичко. Къщата, дърветата, нали, тези неподвижните детайли са си абсолютно същите, само че там може да се забележат как се разминават хора, животни,
има един полкор, който идва по една улица. И аз затова съм накърсил тази картина някога някъде, без да пояснявам дали това е някога някъде е било или някога някъде ще бъде. Но в момента в България няма село, което да изглежда по този начин. Нали на 50 квадратни метра или 100 да има 15 човека и 20 животни, да кажем. Няма такова село. Вече хора доста по селата, но да кажа смело, че са пусти. Няма нито хора, нито животни, за съжаление. И затова аз в своето въображение ги виждам така и така ги рисувам. Не обичам да подписвам картините. Не знам защо. Опитвал съм, после се заличавам подписа, защото не дразни ме даже. Сега се рисувам това, което виждам. Аз не виждам там разпиляни букви на тревата. Какво да се слагам букви? Нали, ако някой иска да я купи, да го подпиша, ще му я подпиша. Но така, за изложбата. Нали, тук съм мога да кажа, мой са, аз съм автора, нали, автентични са. Не се нуждаят от подпис, но вече по тя е някаква формалност, нали, подпис, сертификат, мога да се уредят тези неща. И така, благодаря ви за вниманието, за това, че сте тук. Ние благодаря. Добре, сега...